Sen мозем завоя. Ей го знак. Ей, тук беше знака, да. Тук сме направо вече. Сме направо, не може мой знак. И тук трябваше да зарядим. Ето то с камиона да се мазне. Аз камион гледам, дървото горе виси, задницата се изнася да не го закачим, тя става страшна работа. Този виси тук, да. Точно така. Ето водачи. Аз после той. Дига GoPro-то и... Айде върви малко по-живо, заклъчате с дълги крака. Да разчистиш пътя като нас, тук ще ги махаш. И аз да вървя напред. А ти сега път да ме изпреварваш. Годия няма. О, то това ли е тук сега? Джунгла. Ще ме искаш да дърпа. Влекача включи. Да. Да. Е, такива бамбуци имаме в клиниката. Жива ограда. Нали? Коя клиника? Ето. Ужасно беше. И той я пуска придърпвали го. А това на парапета. Много гадно беше. И така, не. Добре, ти ще кажеш. Това са го взема, не е такива. Взема една издънка от банана, моята Вау, какво нещо. Алекс, мисля тук да са, Алекс, мисля тук да се установим. Тази е монтажи, една такова на лимон. Градена лимон, ама то е... Който не е виждал цъфнал банан, е насреща цъфнал банан. Да, банана. Банан. Да, има си малки банан. Трябва да се стъпва в тревата. Да не стъпваме, ама... Глед машината и виж как е. Има ли нещо крипто проститутство? Ами тогава с нищо не мога да направя в момента. Не всичко явно ражда банани, както ние си го Не знам, представим що не е да с банани. Различни, знаеш, битиева са. Ще ти плащам за екскурзовод. Клемантина. И за радио. Пея, веднъж как хубаво пея. Който и нещо, не прилича на оно и нещо. Тук. Миляно момент. Той защото И за Галя има песен. Гали. Гали. Да. Имахме един с акордеон, той се учи да свири такъв само. И научил тази песен, пък моята любима песен е Девойко. Да. И той вика, сега ще свира твоята песен. Ще се завъде някой. Даже от вратата няма да излизам. Не е промел той. Да. Добре, айде след ден-два пак ще се обадя да видим как е работата. Да видим, ако има нужда, защото аз капва поговързах горе-долу цялото, само едно кранче. Вредители.
Слънце, виж, сега къде са ги присъдили тук. Даже са и цъпнали на дървото. И там. И присадки са направили. Да, бе, виждам. Да, тъй. И сега ще кажа нещо с него. Да. Как се казва жълто? На този ли? Да. Ей така. Къде ще се снимаме? Ей така към зелено. Чака да погледна. Да, ей така. Ей тук сякаш. Ей така. Двамата, да. Не пред телефона направо. Добре. Готови сте? Да. Чака още една, че някой може да спи. Но Лили не съм впечатлена от градината. Неподдържана е. Той Занимарена. все едни и същи са. Да. Моля? Все едни и същи неща са. Да, да, и обрасло. Да. Не съм впечатлена. Дай да разчистя. Емиратка джунгла е това. Да. Просто трябва да е това, да дадем координати на темчетата болчики. Неопливено. Мираче, да ти казал да опливиш там. Каза ми. Друго си е да бях поразсъдила нещо. Да. Някой да, бяло мушкато. Свърши рязко и Става. стане да ризна. Само е интересно. Не. Съм задал за красиви деца и Има рибки. това е реклама, може да търси. Интересно, едната прави балончета и се скрива. Дишат. Дишат, за какво ги оставят тия балон? Там виждаш ли она как ги прави балончетата и се заминава? Малко нямаме време, до 11:30 става. Поне там дете искаш с някой да спрем, да слезем долу. Там няма да знае. Там към сграда. Да. Ага. Чирито, какво значи чук? Какво роби твоята ли? Може да изход. Да не е изход. Връщане ли ще означава? Не знам. Нападнали разни работи. И мандарини ли са или? Да. Ама се изгнили те пак. Не. Правилната посока ли върви? Там Стар град е там, там се вижда. То е сигурно.
Той като някой вид. Казаха на хората количи. Ими, че не спират, те са такива гадове. Ма не свети нито червено, нито зелено. Уникално беше. Ей, това не се защото това беше най-хубавото от сега. Просто това не се Кара, вира. Ето, масала. Виж, то си иска, аз иска съвземе за него, ама той бяга. Бяга, бе. Бяга и тя го води. Ма трябваше да го спрем. Премължал прави мръс. О, гледай, той във вода. Даже мога да се разхладим. Казаха за зимна една яко да ме качат. Вие стария град. Да, и на старото. Еми, О, съдите поставя мега яки снимки, човек. Туристи, едно да се спозна къде сложиш пътят. Това виж, че плажа и сега хвален, има хора и във водата. Обаче случихме на време, иначе го даваха дъжд. времето е просто... Времето е с нас. Да. Хайде ли дано и за Венеция се поразмърдат нещата. Няма как. Да. Трябва да се взема другия път. Не е така, обърни го бе. Съби. Стой там. Но трябва да го обърнеш обратно. Айде, почвам. Време ще е как вървят улиците. Как преминават към горната част. Който има желание да дойде да се снима. Айде! Айде, ще трябва да си ходим. Вие вече на обратно ли? Да. Наплети, ма не. Влез када. Махни се го ти от главата. Той ще махне го това стъпча. Аз снимам. Веле! Браво! Готино. Бях ли он е по-крепетен отгоре? Да. Като памет. Да, църквата и такива. Имаме 30 минути. Ходим ли още? Още малко като техническо време има. Sinon, tu gardes ta bagnole derrière la mer. Къде е пътя там?
А виж го точно с какви платна е. От това голямо нещо. Много да го видя колко е меки. И евентуално ако падне в ръката. Ох, тази черната много яка. Vous êtes plus alors? Еми сигурно, да. Някакви стари брички, не са ги използвани. Да. Има автомат. Дали може? Дали може? Не? Нали може, не знам. Вау. Какви стари машини. Дали може да се качим? Не знам. Ето ги там. Ти гледай, аз се... С звезда. Там е моята чанта. Привет си. Няма да може. На тикет, а билети? Да. Сега тече и фестивала и
червения килим. Може има някой за них. 啊，这个既可以进去的，那个旅游中心公园里面还挺好玩，有一些红毯的地方。 Къде там отивате? Са бутати в най-малята улица. Excuse me. А тук долу са отпечатъци на... На някой. Някакви отпечатъци на динозавър. И това представлява алеята на славата. И във всяка година, които Някакви ръце. Някакви ръце. Да. Някакви ръце. Вау, не бе, нали влизат в тези сигурно? Тази голям диференциала нещо, чай, че ме обърна. Ей, тук може да пресечем да се махнем от това. Значи я втърна си. Чакай да. Чакам. Горна баря, тубата, виждате ли я всички? Не, защото си отзади. Велинград. Да, кой ще го носи? Дай ми да го снимам. Хайде, тук искам. Дай. Я съм Лугурченца. Улички. Не са като То сме надолу. магазини да искаш. Да. Айде. Бавно, бавно. Не видяхме ние един знаменитост, ама айде. Аз не ги познавам и да го съм видяла, някой нямаш да разбера. Е, тук има нещо. Можеш да останеш на червения килим. Сега в тази жега, тук и тези байри. Какво е това?
Лиляна влезе да провери кой има. И нещо. Има някакви... Не щете сандвичите ли? Някъде заедно. Сандвичи се нещо яма, видите. Един макарон. Ето стридор. Гнусно. Аз съм опитвала скрива. Отвратително. Аз не съм опитвала съм да слушате. Слушайте, риба, бери ли? А това какво се ви? Какво пише тук и за това? А какво е? Фиш. Какво? Фиш с рачешко месо. О, не. Отлично е, виж нашите вътре. Гочева, подправки. Да. Френски са, да. Маратке, Радке, ма. Сега се потопихме във Франсето. Чакай да го снимам, това ми е интересно мисълта. Еби магнити спот. Музикална бутика. Ама те виж как изглеждат бе човека. Може и такава. Това са механизъма. Да. Нагоре са тук ли? Нищо не. Ами да видим кой има. И то трябва да Най-вероятно, да. Ей, тук ви заведението. Нищо. Ние пихме бира за 20 лева. Да. Да. Ими на ракетика давайте да правим партия. Написки, ама. Аз ще се научим. Дали правиш миди някакви? Сен Джаксън не правиш. Аз правя други миди, но ще направим и си. Ма как пече, днеска ще изгорим съвсем. Ма не, то даже не е хубаво
Да, ще дам аз 20 лева за бира. Какво? Ще помниш цял живот. 18 лева да дай бира. И аз знаех 12 за една вода. Тази 12 ли беше? Да. Па беше студена, ко беше? А бирата ти? Тя беше студена, ама аз Хайникен не си взема в България, че е скъпа. А ти в България няма плати. Да, хич. Хайникен ли си поръча? Ами тя само такова имаше. Казвам ти, че ламара път на морето е, видя? Къде? Да видим, тук е по-интересно. Вау. Attends, mais ils nous attendent pas? Vraiment, ils nous attendent pas? Elle a bien raison, la vie. Нека ме да видим тук какво е, ама... Взема някакви стълби, нещо сега ще видим. Не бе ми. Помисля, че стои.